Здравейте, приятели! Включвам се, защото много искам да ви разкажа за моят ден. Нищо особено не се случи през днешния ден, няма някаква новина, но денят ми започна 6:30, когато децата се събудиха и аз реших да стана, да не си губя много времето. И станах. И обикновено в събота, като стана с децата особено, какво започваш? Първо започваш закуската, нали? Трябва да приготвиш, гладни са, така нататък. Но този път реших, могат малко да изчакат, не са толкова гладни. И седнах в хола и си извадих Библията и си почетох и се помолих. Така имах едно много хубаво, тихо време с Бог, което обикновено, честно казано, сутрините пак имам време на молитва, но то е много по-прибързано и много по-кратко. И след това денят ми започна и беше най-лудия ден. Къщата беше така наопаки, имаше толкова много неща да се свършат, децата се те викат, дърпат те, бутат те, мамо това, мамо онова. Трябваше да сготвя няколко неща. Сега отивам на женско събиране, трябваше да излезна по-рано от нас. Също така, днес записах и последния епизод от поредицата на Евангелието на Марк. И съм страшно щастлива, надявам се, че ще мога да го кача утре, най-късно други ден, в зависимост как ще стане с обработката на видеото. Но въпреки цялата лудница, въпреки всичко, което ставаше през деня, аз имах някакъв невероятен, страхотен мир в душата и радост. И честно казано, това единствено го дължа на тези екстра 15 минути, които отделих сутринта, така да започна спокойно, да започна с Бог. И просто искам да ви насърча да не го пропускате това време с Бог, защото денят изглежда по съвсем различен начин, когато го започваме с Него. Опитайте от утре и ми кажете дали виждате разлика в деня ви и това вие как се чувствате и как отговаряте на предизвикателствата във вашият ден.